Следва среща за третото място между Руснака и Поляка. Руснака загуби от нашия Михаил и сега ще иска да си го върна на Поляка, който също е мотивиран и ще е интересно. Да, Поляка също много хубава среща, показва да момента. Да, той е много опитен състезател. Да. Той загуби от другия Руснак, противник. Точно това, да. Сериозна категория, сериозна. Сериозна, това да не е сериозна категория. Доста изравнение си. Много съм доволен, че Михаил успя да стигне до финала. И за него е постижение. Той Руснак мисля, че още не може да прости загубата, която е. Не, той е много време няма да може. Да. Ето виж го пак. Готов. Отново показва, обаче Поляка не е за подценяване. Също. Никой случай. От... Да. Много злоба има в Руския състезател. Нормално, спорта, спорта злоба е нещо нормално. Да. Няма спорта злоба, няма да има успех. Абсолютно. Не, той е истината, че той е много подготвен, че всяко един се готви няколко месеца в Япония. Подготвен, да. Явно не хил беше по-подготвен. Сега това е втори, за втория бронз. Сега втори бронз. Да. Второто трето място ще бъде. Среща ще бъде на финала. Точно така. Много важна среща за Михаил. Цяло два различни стила на сумо. Ще видим кой ще отделя. Лошо. Но ще загуби връзка. Спорт е случват се. Няма нищо. Е, някак, да, това е спорт. Срещу, всички печелят, няма да е спорт, няма да сте знае. Това е сериозна категория, ти за сериозна бойци, за мен е това голям успех, че успя да си мене. До сребърна медал, точно. Yeah.
The winner is Polyakova Anna Russia. Next match, Tsaruk Victoria, Ukraine, and Jaromka Svitlana, also Ukraine. Финни дами. Полякова Анна, Яромка Світлана. Победа за състезателката от Русия, която много умело използва по-високия се ръст на габарите. Виждаме другата представителка на Русия да се подготвя. Също е украинка, която е видимо поне два пъти по-лека от нея. Както казаха нашите приятели от Българската федерация по сумо, не са най-важни килограмите, но са дават много голямо предимство. Дали ще приготвя някаква специална тактика за тази среща, за да се бори с доста по-тежката от нея рускиня. Опитва украинката и може би ще успее. Ето, ето доказателство за това. Че килограмите не са всичко в сумата. Дори не може да повярва украинката, толкова е радостна след тази победа. Чак се разплака. Сама не може да повярва още на това, което направи.
И това определено е най-интересната категория. Виждаме двамата представители на Грузия. Както каза Ицо, тренира на националния отбор по сумо. Единият представител на Грузия е най-тежкият участник тук в първенството. Той е около 265 кг. Ето ги всичките участници в тежката категория. 12 на брой. Представител на Русия е в дясно, срещу него в ляво е представител на Унгария. Доста висок е унгарския състезател. Първа среща в категория над 115 кг. Русия срещу Унгария. Готови са. Руснака направи хубав захват. И... да, успя. Защити се унгарецът добре в началото, но беше съборен извън очертанията. The winner is Margiev Vasily Rasha. And a representative of Hungarian sumo team, please come to the referee's table. Linka Mateusz, Poland, Czerwadze Aftandil, Georgia. Най-чаканата категория, Вицо, нали? И за нас да. Сега ще виж, ето най-тежкият смисъл. Да, ето той мисля, че сега ще излиза да са... Той сега или следващия сърц ще излиза. Да. Автомобил Царцвадзе в Грузия. Освен, че е тежък, е много опитен. Знае как използва тежеста в килограмите си. Доста опасен. Представителят от Полша е сигурно два пъти по-лег. Поне 100 кг. Поне 100 кг, да. Така че, но пък и той е момче, което... Той е младо момче, но си с доста хъс. Да. Няма да се остави. Не, до тук, който е дошъл, никой няма да се остави. Да. Няма значение с кое. Преди малко на жените на финала видяхме много интересно. Рускинята беше видимо по-голяма. Украинката не можа да повярва, че... Абсолютно. Беше много интересна среща, но да видим тази среща. На мен лично ми е интересно да видя грузинския представител. Ти го знаеш как да е, нали? Познаваш го. Еми, той е много опитен състезател. Хубаво блъска сърцете. Хубави стартове прави. Що ми опитен, той ще знае как да използва масата, която... Абсолютно, много добре се използва. Това му е силата на него. Да. Да му... да е цика, да му паднеш в ръчичка. Абсолютно, да. The winner is Linka Mateusz. Адмирация за полския състезател. Не се оплаши, игра мъжки. Мъжки и намери начин да победи. Абсолютно. М-
но в този автомобил грузинец, който той е създател, който няма да се откаже. И аз се залагам, че и на Open ще се опита да стане първи. Най-много да се мотивира повече. Да. Добрите състезатели не падат психически след една загуба и те се мотивират. Да. Както видяхме и украинеца, а руснака, да, който загуби от Мишо. След това се събра. След това се събра, да. Тук е представител на Украина срещу Унгария. Срещу Русия. Сега е срещу Русия. Това, руснака също е много... И двамата са много опитни, двамата са медалисти от всеки. Всички последни първенства години. Ще бъде много интересна тази схватка. Спокойно може да кажем, че някой два начути на финал след това. Да. Видимо по-лекичък, но руснака е много пъргав, използва също добре. Много е пъргав, много експозивно го направи. Използва маста на противника, инерцията. Да. Интелигентно се бори той. Виждаме от дясно представител на Азербайджан, защото и в Полша мисля, че... Полша, да. Азербайджанският състезател е сравнително млад. Той участва до 20-те години. Вземе дал, така че със сигурност съм добър състезател. Поляка е изключително здрав физически състезател, който ще тръгне доста мощно според мен да блъска. Че азербайджанецът беше доста хубав старт направи. Много хубав старт дава. Много хубав старт направи, взе предимство от старта и си го до края на го изпусна. И си го използва до края. Да. Не остави инициативата, да се казва. Среща също ще бъде доста интересна. Василий Маргиев от Русия, който ще бъде в ляво на екрана. През последните години 2-3 европейски световен шампион. Постоянно украинец е доста млад състезател, но доста добре запълва вече на по-големите. Взима медали това вредно време. The winner is Margiev Vasily, Russia. Next fight, Linka Mateusz, Poland. Krastev Jordan, Bulgaria. Сколько всего на сейчас?
Данчо може спокойно да извлече ползата от загубата на бразилеца. Абсолютно. Определено ще му е по-лесно тук. Ако изиграе карта си правилно. The winner is Linka Mateusz, Poland. Next fight, Kudzoyev Edward, Russia. Nemes David, Hungary. Руски създател победи, той е стил много класа. Тук имаме регионален сблъсък, Азербайджан и Грузия. Да. Битка за Кавказ.
ще е интересна среща. Да. Поляка видя, че един си настезател. Ще му е доста по-трудно, но... Руснака, както видяхме, адски опитен. Адски опитен и стабилен. Да. Физиалец. Психически също много стабилен. Самоуверено гледа Руснака. Погледа му е такъв. Абсолютно. Да. Ето. Абсолютно. Разпределено. Никакво колебание нямаше. Никакво колебание. Още от началото. Точно това, което точно тръгна да прави, това се направи, така свърши срещу както искаш. Не знам дали това не е първо да е стигнало до финала вече и сега да почне към шестата. Ами сега има още една полуфинална схватка в момента между Грузия и Русия, след това почва търпесажда схватка. Да. Бързо успял Кринеца да се справя. Унгарец. Унгарец, да. Да, което е очудващо, защото в принцип Кринеца е доста ретонирен с това. Ще наблюдаваме моя фаворит, излизия, който загуби първата среща. Аз лично се надявам да загуби тая. Аз лично вече се надявам, вече не ми е фаворит, защото играе срещу България. Точно така. Трудно ще бъде забанчен, но... Да, трудно ще е, но... Както видяхме, въобще не е невъзможно. Не, не е невъзможно. Поляка как успя да го... Значи той е голям човек, нали, използва се масата добре, но ако ти успееш да използваш неговата маса срещу него, както направи поляка, става доста красиво за публика. Но не е лесно. Поляка просто успява, защото ти, както каза в началото, той не прави големи стъпки. С едни стъпки не губи равновесие. Еми, това е тренира с години. Да. Силно удря, да ти кажа, спробвал съм го, силно удря. Силно удря, така ли? С ръцете прави едни удари постоянни, които са разрешени в силното, но при тази маса повлезе с лека крачка напред. Ти се борял с него? Да, много пъти. И той ме побеждава само един път. Само един път е успел да победи. Еми да. Да пожелавам успех на нашия състезател. Надяваме се Йордан да го обезвърди сега на нас сила. Го раздвижи хубаво, може да го надвие. Аз ги виждам тези удари, за които ти говоря по-дълно. Да. Те може да не изглеждат силни, но с тази маса реално са силни. Маса си доста силни. Да. Браво! Какво стане ни да знам, че стъпи при завъртената страна. Да. Опита се нашето, че направи сигурно. Опита се е добре като тактика, мисля, че да, е. Да, идеал. Най-добра тактика. Просто той друга тактика срещу този човек. Да. Беше как се побеждава? Фащаш ли се на захват с него? Абсолютно. Аз, понеже аз също съм доста такива. Не съм лек състезател, че съм силен. Когато аз го хвана, аз също го хващам за захват на вас, защото избягам така неговите удари. Да, да. Но хващайки го, аз го раздвижвам наляво надясно, той пак по-често, повече пъти губи равновесие. Да. Защото няма смисъл да отивам на това, което прави той най-добре. Уважаеми зрители, не знам дали разбрахте, но Христо е тренер на националния отбор по сумо и благодарение на него
Има до тук завоювани 11 медала за България от това европейско първенство, което е голям успех, както каза Цена. И за нас е успех. Надграждане от миналата година, което значи успех. Аз мога да потвърдя, че виждам, че тези медали имат стойност. Тоест не е... Не са случайни, просто не са случайни участниците и няма голям, как да го кажа, среща на много добри с много слаби е такъв... Няма разлика в нивото на състезание. Няма разлика, да. Много рядко се получи нещо. Някой дебютант? Много рядко, да. Тоест всичките представители на националния отбор са подбирани правилно в своите страни. Абсолютно. Ето, ударите пак и го... Важно е да няма контузия накрая. Никой не желава да се. Ти в момента състезаваш ли се активно или вече не? Вече не. Предаваш опита на по-младите вече. Доколкото мога, да. Да. Това е сега целта. Продължават репешажите схепки. Бразилския състезател, дали след първата загуба с мобилизира за медал. Да вземе преди бронзов медал, да. Със сигурност има желание, но също ми късаме възможност. Това също според мен е един от, как да го кажа, чара или плюсовете на сумото, което предизвиква много интерес. Виждаш състезател 260 кг. Абсолютен фаворит, излиза в първата среща и била... Загуби като... Да, загуба. Не очаквам от момче, което е първо 100 кг по-лен под него. Да, и доста по-неопитен. Точно. И най-опитният да си, и най-тежкият, това е доказателство. Винаги може да загубиш. Да, винаги може да загубиш. The winner is Tsertsvadze Aftandil, Georgia. Next match, Veresyuk Oleksandr, Ukraine, Feyzev Yamal, Azerbaijan. Тук също ще видим схватка на опита срещу младостта. Азербайджанец е доста по-млад.
Победа за кърнския състезател. В случая опит е победил на Вестин. Да. The winner is Velesyuk Oleksandr, Ukraine. And now, first match for bronze medal. Serzvadze Aftandi, Georgia. Akubardia Zurab, also Georgia. Опа, лошо, лошо. Предстих се да не падне този човек, затова казах лошо, лошо. Не вреди залът. Да. Не, за него си да. Не, остро. Да не се нарани. Сумистите са свикнали да падат такива височини, с това знаеш, че по-лошо. Също знаят, това тренира да свикна. Да. Отстрани е по-страшно, колкото вътре. Схватка за трето място между Украина и Полша. Искам да ти благодаря за хубавите коментари, които правиш. Аз ви благодаря за възможността. За всичко. Да, надявам се партньорството ми да е взаимно полезно. И три дена присъствахме на едно много хубаво спортно събитие, Европейско първенство по сумо, проведено тук в град Пловдив от Българска федерация по сумо. Радваме се, че ви хареса. Ще се стремим да правим такива мероприятия за напред. Да, хубаво международно събитие с 300 човека участници. Надявам се на Световната федерация да им хареса, защото от организационна гледна точка всичко се доволи. Няма... Ето, това също е чара на вашия спорт, който говорим. Поляка победи най-тежкият състезател. И загуби от посолата. И загуби, да. Няма гаранция, не се знае никога. Никога в спорта, като сума не се знае какво се случи. Сега стигнахме до финалната среща на тежка категория, която е последно. Двама руснака, които тренират заедно, изградиха се стилът си заедно. Ще бъде доста интересно, защото от изключително значение за тях, кой ще победи. Казваш, тренират двамата, приятели са, явно се познават много добре, но все пак, но все пак е борба за злата медал. Предполагам, че всеки ще даде всичко от себе си. На 100%. Приятелството преди се качат на бихиото и след като слезнат. Точно така. Сега в момента са съперници. Аз казвам в гледна точка на това, че се познават стила на борба много добре и от опит знам, че в такъв момент много трудно да се създаваш. Да. Когато ти познаваш противника, но той те познава тебе, да. Също ти знае.